И здравейте хора, аз съм Зитвяк 6 Gaming и вижте какво намерих! Колко са? Тук един изкопах. 2. 3 са до тук. 9. Те са общо 5, ама с форчена става повече. 12 диаманта, хора. Вижте колко много се развих. На кирката Fortune 3, Breaking 3, Efficiency 5. Sharpness 4 на меча. Fire Aspect 2, Breaking 3 и Lotting 3 на брадвата. Sharpness 5 и Breaking 3 на опасната Efficiency 5 на брадвата Smite 5. Хора, излизаме от тук. Малко по труден начин трябва по тъпата вода да се изкачваме. Си има 5 часа да се изкачваме тук. Не. Много трудно се изкачва. Ще се направим една Diamond кирка. Чекай, човек. Толкова сяко. 12 диаманта. Много добре за третия епизод. Много... Не мога да повярвам. Честно да ви кажа. Да съм зачитнала, закрила са. И вижте кой лева са 25. Така. Аре, бе, дай спокойно на кочепка. Мога да се поправя, когато искам. Ето тук айрон. Тук си имам просто. Май, че излизаме по трудния начин, като съберем малко такива копчета. Така. От тука. Вали дъжда вън. Аре, бе. Тука трябва да е, да. Тук май... Не. Нищо. Тук вчера май видях айрон добра. Видях ли? Някъде видях май. Но след... Така, 12 диаманта. Добре. Аз спра на пауза за да направя една кирка и да я джапна. Ще събера малко. Хайде ми ще джапна. И ето, че пак съм тук. Тук малко
се развих. Вече що да са кабили? На кон са изкабили малко. Много странно. То май да... Но ти да се кабиш. Вижте, кирката не е толкова скубава като другата, но... Другата кирка е Fortune 3, Unbreaking 3, тя е подобна, но е Fortune 2. Я да пробваме. Да, и бавно се къби. Да. Имаме диаманти, така че може да поправим. 9 диаманта ми останаха. И да правя взето. Мисля, че е доста добра кирката. Ето тук ще оставя. В спешен случай. И тук. И тук. Диамантите. И да. Аз мисля сега да отидем малко в Недъра. Мога да взема кирката. И да видим как е това работата. Ще вървя бавно. То има забавяш, да. Искам да пробвам нещо. Ако направя нещо много яко. Само че се загубя левелите, но... Какво да правя? Все пак ще го пробвам. Ще е екстремно яко. Така. Ставам чиста. Всички неща, абсолютно всички брони и после ще ги свалям. Така. Така, броня. Бронята е една от най-важните неща. И време да го направя. Съжалявам, че подсвърхвам, ама съм малко болен. Къде има лава да се самоубия? Знаете ли какво ще направя? Да, си дай такъв. Но. Ето. Заклеям се да съм читвал нищо, така че вие си мислете както искате. Тук е малко, мога да се самоубия в него. Малко бавно може да стане, но си заслужава. Аре. Не, махна го, бе. Ай, тук е. Супер.
Да, тук ме спалва, като мра. Останах с 7 лева. Не, много малко е. Не, няма да съм напсен. Не, се чудесно. Но както и да е. И сега се върна. И да, хора, това е този епизод. Надявам се да ви харесал. Ако е така, натиснете, струшете лайк бутона. Абонирайте се на мен, който не го е направил. Ако не ви е харесал клипа, натиснете дизлайк бутона. И да, това е общо взето. Това беше епизод 3. Другия път ще продължим епизод 4. Той сигурно ще е утре или днес, не съм сигурен. Като днеска е 3 януари 2017 година. Какво става, бе? Батъл? Сега, това е. Да.